интервенции, Западната врата, вече станали модерни и у нас, заедно с ароматизираните свещи, покривки с веселенища и с рвачките, ще излезат, че ремонтът на банята от лятото ви е струвал далеч по-малко. Един съвет. Преди да захласнете поколените чунчурики, отворете шкафа и ще откриете миналогодишните си покупки и от по-миналата, и от по-по-миналата година, които едва ли са ви омръзнали, след като сте ги използвали максимум 2 седмици. И то преди 12 месеца. Това в общи линии е главното около Коледа. За съществуването на дядо Коледа, дядо Мраз, Снежанка и елените, вие се решавате. Не е научно доказано, че не са истински и ако се знаете, че ги има, не спорете излишно. Озъртайте се, може да ги засечете. До тогава следвайте горните правила. Получавайте си подаръците, задръствайте си телефона с SMS-и и гърмете си кутията с пиратките. Пийте си ракията, шампанското и червеното вино. Въобще, празнувайте си на воля. Когато най-хубавите празници потропат на твоята врата, посрещни ги с бяра и красива усмивка, а тяхната отплата ще е здраве, щастие и много късмет през цялата 2014 година. Посрещнете я с радост, живейте я в щастие, изпратете я със здраве. Сурва весела година, да сте живи, да сте здрави, всеки работа да има, всяко зло да ви забрави. Пълни шепи и хамбари, бели агнета в кошари, нека всички земни дари да се трупат камари. Снежна сурова година да ни е честита и до днес като домина радост до насита. Изобилен плод градина, пшеница по ниви и в кошари близнета, агнета и криви. Свежа пролет, здраво лято, плодовита есен, по горите, по полята и в дома ви песен.
пожелая няколко нещеца за предстоящата нова 2014 година. Бъдете здрави вие, вашите семейства и вашите близки, за да имате сили да се борите с всичко! Бъдете влюбени в човека, който е до вас, защото само любовта дава крила, а не рез. Бъдете себе си повече от всякога, защото ви познаваме и знаем колко красиви и добри сте, когато сте истински. Пожелаваме ви още да намирате сили да отстоявате позициите и достоинството си, защото само така ще се чувствате пълноценни. Обичайте всички и всичко. Радвайте се на всичко, което имате. Пожелаваме ви късмет и успехи за всяко едно ваше начинание. Пожелаваме ви много радости и много усмивки. Пожелаваме ви сбъдване на най-съкровените ви мечти. Никой не го заслужава повече от вас. И не на последно място не забравяйте децата си, родителите си, близките и приятелите си, защото докато тях ги има, всяка сутрин ще се събуждате с мисълта, че някой мисли за вас и някой ви обича. Весела Коледа и щастлива Нова година! Yeah.